хора, примерно като баща ми, са много заинтересовани от това да се променят нещата. И ако са повече от такива хора, мисля, че положението може да се подобри. Той много обича да седи на село. Винаги намираме време. Дори въпреки работата, университета, винаги имам малко време и за помощ. По професия съм полицай, но подбутна ги в тази посока, ако искат да се занимават. Това е Спас Спасов, горд баща на своите две принцеси, Габриела и Милена. Ще се превърнат ли тези прекрасни момичета в царици на овощарския бизнес? Времето ще покаже. Едно е ясно. Където е расло, пак ще расте. Смятам, че така съвместно ще се преборим с това нещо. Нашия план е такъв, продаване на пласиране на пазара и производство на сухи плодове. В момента дърветата са на такъв етап, че те не искат много работа. Значи повече труд изисква поддръжката на самото място. А след години ще дойде повечето работа и по тях. Спас Спасов е на 45. Фамилната овощна градина е 8 декара, 7 декара синя слива и 1 декар череша. Семейството вече има конкретни идеи как един ден да произвежда сушени плодове. Тук преди години във Враца, в бившата бобарска станция, направиха такива сушилни. Водили сме разговори с един от инженерите, който го направи това нещо. Да, доста разходи отиват, но пък и цената на сушения плод е в пъти по-висока. По-висока и не принуждава така производителя да я продаде в рамките на ден, два, три, докато е прясна и още не се е развалила. Дава възможност да отложиш продажбата във времето. Иначе пазара е доста натоварен, особено с сините сливи. Тук в нашия регион изникнаха няколко градини, така, които много добре работят хората и дават качествена продукция, но това по отношение на сушените плодове никой не го прави и се надяваме да потръгне. Габриела Спасова учи аграрна икономика и вече има изградена преценка за това как се случват нещата в земеделието у нас. Много от програмите, парите просто се усвояват временно и всичко приключва до там. Нещата трябва да се развиват. Освен го, нали, като бъдат дадени парите, нещо да се продължава да се развива, защото иначе нямаме шансове. Освен финансовата помощ, която е на първо място, защото все пак сме бедна държава. След това тая продукция нещо да се случва с нея. Примерно, нали, що след нас сме дървчета и тем подобните неща, които имат, нали, много висока продуктивност и... Да, ако имат шанс и да бъдат пласирани някъде и имат добър пазар, това би било добра помощ. Ако всички дават каквото могат, правят всичко възможно, най-вероятно би се получил много добър резултат, би имал всичко това нещо. Врачанското село Бауренен наброява около 480 жители. Спас Спасов има поглед върху цялостната картина. Какви са хората, които се занимават с земеделие в региона? Наясно е също каква е перспективата. Значи хората, които се занимават, не са много, но има доста млади хора. Доста млади хора, които работят в земеделие. Потомствените от тях са много малко. Повечето са хора, които работеха доста години напоследък и добре работят и в момента. Приятно е, спокойно е.
Но липсата на работа, на работни места, няма как да държи хората на село. Най-вече овощарството. Има нужда от повече работа на ръка, докато зърнопроизводството е повече механизирано. Сега дърветата са млади, не изискват толкова много работа. Имаше едно засаждане, две поливки и това беше общо взето. Другото, имаме тук една косачка, с която поддържаме терена и за сега няма нужда от други хора. Колко има в едно село? Примерно в това село има, казваме, 10 семейства, които се занимават с земеделие и дават работа на още 20. Милена Спасова е на 20. Тя е критична към всичко, което се случва в земеделието у нас и смята, че малките и средните фермери заслужават специално внимание. Още по-специални за нея са хората като баща й, които работят, но не изоставят родното място и продължават да са свързани здраво с земята. А българската природа и малките населени места определено заслужават специална политика. За да стане, трябва да се обърнат повече внимание по-скоро на малките градове, на селата, примерно както нашия град. Той предразполага към туризъм, обаче не се обръща специално внимание. И по-скоро пак с проекти насочени към природа, към развитието на туризма, по-скоро да се привличат туристи както от България, така и от чужбина. Вниманието е насочено към големите градове, дори към Северозападна България, много малко е насочено от доста време, отколкото съм запозната. Хора, които са по-големи възможности, винаги са по-напред и не се обръща внимание на хората, които са просто себе си, които искат да направят нещо сами. Всичко случва с връзки, с помощи и така нататък. Спас Пасов има още едно хоби – пчеларството. За сега отглежда 4 кошера, но амбицията е те да нарастват заедно с овощните градини. Благодатната връзка между пчелите и дърветата е очевидна. Кошерите, те са за домашно производство, както се казва. И на първо време така се тръгва с домашно производство. А голямата дъщеря има по-така интерес към тях. Затова ги поддържаме. Целта е да станат повече. Колко ще станат, времето ще покаже. Преди години моя баща отглеждаше кошери. Прекъснахме го това нещо. И сега тръгваме пак. Габриела Спасова има още една полезна идея за развитието на фамилното стопанство. Да се търси посока и в биологичното направление. Био, нали, идва от чиста среда, където тук няма как да се получи в големия град. Всичко става на село, на чистия въздух. Така. Ако започне да се развива от повече хора, най-вероятно цената ще падне малко и така ще имат повече хора достъпност до нея. Не ви ли радва окото триото Спасови? Не изглеждат ли тъкмо така хората, които пазят душата на българското село жива? Цял живот съм, как да кажа, роден е в града, израсли по село, с родители, с баби, с дядовци. Явно от това време идването по село е, и сега вече събота и неделя. Едно спокойствие, два дни след ежедневието в града. Сестра ми по-скоро там сме израснали, отколкото на Враца. Имахме хора, които много се грижиха за нас и като цяло, може би там ми харесва много повече, отколкото тук.
Ако бъдем реалисти, двете овощарски принцеси на Спас, дъщерите Габи и Милена, е по-вероятно един ден завинаги да напуснат родното гнездо и все по-рядко да се завръщат в него. Позволявам си обаче мъничко оптимизъм, защото в тези момичета се усеща здрав корен и ми се иска да вярвам, че той няма да бъде прекъснат. Имаш ли опция да емигрираш в чужбина? Не, категорично. Опция дали имам? Може да имам, но желание нямам. Възможности мисля, че имам, но желание нямам категорично. Защо? Ако всички млади хора напуснат и останат възрастните хора, няма кой да помогне на държавата и да се опитваме да направим нещо по-хубаво. Ние сме надеждата. Винаги е риск. Независимо. Но пък това е живота. Не може да гледаш само, той има риск. Това е или правиш нещо и очакваш да получиш някакъв резултат или просто нищо не правиш и си стоиш така. И няма шанс. Кое е най-важното нещо, на което той те научи? Да се борим за това, което искаме и да продължаваме само напред. Няма нещо, което не може да се постигне. Влагаш време, пари, ресурси, това е. Не можеш да започнеш нещо и просто да се откажеш.